Ушки им спрях удар за 45 минути. Час и 42 минути. Пауза. Айде да потегляме, че имам 300 км още до адреса. Пича спин. Дръпнала пърдътата. Иска да си изфърла тука. Друго место ще го фърлям, сега не ми се слиза. Мацката ще се научи ли я кара? Тук само мотори и коли обикалят по цял ден. Преди то в кръговото, че... Смете, Витория, изход. След 180 метра, свийте надясно на колелото на първия изход. Тия мацки са закъсали. Едната става криво ляво. Кой знае каква боза ще е влил 2,5 следовет. Чунгетта как смело карат. Вятъра имам, обаче не е истина. Там от паркинга, откъдето почнах да снимаме, тук се идва пеша отдолу под магистралата. Thank you.
Какво снимаш са? Айде долу в Лил, ако има нещо интересно, ще снимам. Айде, бъдам.